Господин Лазар Поп Балджиев. Пушка Меркъл, суперпозе. Номер 22. Благодаря. Тази купа е подарък от граф фон Тадикс. Dieser Pokal wurde von Graf Taz gestiftet. Ja. Wunderbar. Надявам се да премине във вашите ръце. Ich wünsche Erfolg. Госпожица Елзе Волф, пушка Симпсон, жуст позе, номер 17. Моля, заповядайте. Господин Евгений Шахов, пушка Холан, жуст позе, номер 23. Простете, ударих ли ви лошо? Не, нищо. Моля да ме извините, не ви видях и... Не се безпокойте. Искате ли да се поразходим? Ще ми бъде приятно. Кой беше този? Блъснахме се случайно. Избягвай случайни познанства. Стига рече. Bitte schön. Bedienen Sie sich, meine Damen. Zum Wohl. Zum Wohl. Заповядайте. Bedienen Sie sich. Благодаря. Моля. Ох, треперят ме ръцете. Спокойно. Тук никой не те познава. Искре. Лейтенант Ото фон Крамон. Пушка ФН, жуст позе, номер 11. Господа състезатели, господа офицери, дами и господа. Имам чест името на Негово Величество, почетният председател на нашия съюз, да открия състезанията за купата княз Симеон Търновски. Пожелавам на състезателите да действат обладани от колегиалност, спортсменство и висок дух. На слуха, господа! Браво! Знаем се от това начало. На огнева линия номер 23. Номер 23. Моля. Рейди? Реди? Пул! На огнева линия номер 18. Реди? Реди? Пу! Три дни карцер за отдаване чест на гола глава. Да, съвсем гол. Ганцнакт. На огнева линия номер 11. Фон Крамон? О, да видим. Реди? Реди? Was ist denn heute mit diesem Kerl los?
Сам се върна. Всичко е въпрос на дресировка. Реди! Реди! Пу! Пул! Време ли е? Да. Тръгваме. Внимавай за опашки. Oberleutnant, der Kanister ist fertig. Готова ли си? Да. На добър час. Herr von Langhoff hat gestern hier persönlich angerufen. Bitte. Данке. В името на народа сте осъден на смърт. Извинете, госпожице, да знаете къде е клиниката на доктор Темелков? Какво? Клиниката на доктор Темелков. Пуснете ме! Влизай вътре! Пусни ме! Лопачка. Погрижи се за рачето. Да. Влаковете се препълнят. Как мина? Добре. Другари, от името на партията ви поздравявам с успешното изпълнение на първата ни бойна акция. Ликвидирането на командира на немските войски в България е нашият скромен принос в борбата на Червената армия срещу хитлеристските окупатори. Ура! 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 Можем да направим следния генерален извод. Непременно двама изпълнители. Историята с пистолета на Искра показва,
че изпращането само на един човек може да провали и него, и акцията. Съобразителността на графа в случая беше от решаващо значение. Браво! Група, строй се! Ела тук. Не се блъскай. Мирно! За проявена воинска доблест в борбата срещу фашизма награждава се боецът от Великата пролетарска армия графа. Моля? Няма друго име. Продължай. С орден червено знаме, първа степен. Ще старае. Пром! Честито! Какво правиш? Пробвам го. Ще го пробваш когато трябва. Искра, не му обръщай внимание. Със всеки може да случи. Важното е да го искаш. С душата си да го убиеш. Важното е не какво искаш, а какво можеш. Остави ме, моля. Ало, Слушам. много се изживяваш. Лошо ли е? Забравяш 6-та заповед. Знае. Потискай чувствата си. Не проявявай слабост към жени, пари и други. Доволна ли си? Благодаря. Мислих, че поне тук ще минем без нея. Ето го. Родени са 20-та и 21-та година. Ein Jahr Unterschied. Ах, со. Татко, Да отидем. Господа, позволете ми да представя моята дъщеря. Моят син, подпоручик Лазаров. Gestatten Sie? Bitte schön. Fräulein? Sprechen Sie Deutsch? Не разбирам. Schade. Parlez-vous français? Хитрува на дребно. по какво съдиш? До сега нито веднъж не съм го виждал сам. Има много почитатели. Ако беше позволено на офицер с офицер, щях да го поканя. Щях да го поканя на танц. И? Ще хвъркнем във въздуха. Какво удоволствие. Ако те оставят ти да решаваш, сигурно би го направил. Не ме настъпвай в болното място. Знае кой е върховният ми вожд. Кой? Държа го в ръцете си. Лъжиш се. Сега той е безкрайно далече от тебе. Къде е, ако не е тайна? На света има толкова неща, при които човек би желал да бъде. Понякога се събуждаме и се Тръгват. струва. Да потанцуваме още малко. Ако сега не ни дадем възможност, тя ще получи комплекс. Позволи ми сам.
Гарантирам ти, че всичко ще мине без излишни перипетии. Не. Защо? Искра ти вяра. Ако щеш, тя не е безразлична към тебе. Това ще успокои, ще й вдъхне смелост. А, не е безразличен към Б. Б не е безразличен към С. А С? С е въобще безразличен. Лека нощ, господа. Лека нощ, господин генерал. Лека нощ. Да се надяваме. Тръгваме. Смяната ви идва точно в 3. Добре, пора ми стигнете. Той реши да направим Има ли гладни? Да. Аз съм първи. Чакай, бе. Дай. Чакай всички да седнат на масата, да? Ох, че топал. Полека, полека. Лапаш като невидяло. Мислях да пукнам глад на този бал. Ми, който иска танц. Да не забравите часовоя! Господин графе, нямаш право да напускаш поста си. Занеси му малко да не му стане нещо. Заповядай. Благодаря. Чакай. Аз ще смена. Айде. Много си хубава днес, Рачи. Графа прави комплименти. Драги ми господин Николчо, по причина, че се осмелявам да ви пиша, се страхувам, че ще ме обвините в действие. Стигам. Трябваше да дойда миналата вечер на суарето госпожица Гергова, за да обхване любовната мъка. Обяснявате се в дай любов, бе. словника. Внимавай. Ето защо. Намислих да влезна с вас в сношение, ако не лично, то поне с писма. Трябва да призная, че никога не бих могла да обичам друг освен вас и за това с нетърпение ще очаквам благодетелния за мен отговор. Страдаща по вас, Стефка. Отговаряй. На коя страница беше? Уважаема госпожо Йорданки. Не, това на другата страница. Силно страдаща ми? Силно страдаща ми. Графе. Не мога. Дай на мене. Гледай как стават тия работи. Силно страдаща ми Стефки. Бързам да отговоря на любовното ви писмо, което получих вчера. Искам да ви съобщя с наранено сърце, че и аз питая към вас голямо състрадание. Отдавна търся избранницата на сърцето си. И като ви видях, слънцето спря да свети. Защото друго слънце изгряваше в душата ми. И не мога повече да търпа. Ето защо искам да ви уверя по най-достоверен и убедителен начин да се видим в неделя. До камъка на Иван Вазов. Има да чакаш. Ваш до гроб Николчо. Да. Андро, хайде. Приобличайте се и да изчезваме. Няма време. Здравей. Здрасти. Много си елегантна днес. Сега ми се е паднало да си понося хубави дрехи. Нищо, че са чужди. Другарите от щаба много те глезят. Модна къща, глупяни синове. Какво ще кажеш? Защо си влезла тук?
Исках да разбера какво усещат затворените. Де всички затвори да бяха такива? Наистина си хубава. Дай ми цветето. Офицерче такова. Само знаете. Какво знаеме? Да закачате в обичетата. Не обиждай пагона. Ами. Взели цянка ли е? Заши го. Пистолета. Добре. Поддържай оръжието си в изправност. Носи го винаги със себе си. Заповед 3. Продължавай, продължавай. Не споменавай на празно името на Господа, твоя Бог. Не си прави никакъв комир с нищо, що е долу на земята, що е горе на небето, що е във водата или под земята. Не кради. Не убивай. Не пожелавай жената на ближния си, нито роба му, нито осела му, нито вола му, нито рубинята му. Какво искаш от мен? Ако се страхуваш, мога и сама. Готова съм. В името на народа. Главният щаб на Народоосвободителната въстанническа армия осъжда генерал Кирил Дамев Лазаров, комендант на столичния гарнизон, агент номер 1 на хитлеристите в България, водач на младежката фашистска организация Национални легиони, поборник за изпращането на български войски на източния фронт, на смърт чрез разстрел. Присъдата да бъде изпълнена от бойната група със специално предназначение. Вън фашистските окупатори от България. Смърт на фашизма, свобода на народа. Главен щаб на Нова. Има ли въпроси? Трябва да изменим маршрут. Център е блокиран. До докторската градина остава същия. Изтегляне по втория вариант. Повтарям. Изпълнители Пантер и Искра. Близка охрана ни е Сандро. Рачето и графа при ректората. Аз пак съм в резерва. Ще дойде и твоя ред. Не бързай. Внимавай. Какво има? Някакъв офицер. Извинете, пречим ли? Не, защо? Утре отиваме ли? Както наредят. Слезе надолу. Добър ден. Добър ден. Какво обичате? Търсим господин генерала. Един момент. Кирчо!
Тебе търсят. Какво има? Господин генерал, изпращаме полковник Щърбанов. Носи ви писмо. Дайте. В името на народа, осъден сте на смърт. Искра. Айде. Какво правиш? Аз ли, бе? Изчезвай. Няма да мърдаш от тук. И никакъв звук. Ясно ли е? Те верно. Тръгвам. Убиха генерала! Убиха го. На стълбището. Ето ги. Офицера и момичето. Стой! Упокойната! През двора! Те офицер! Убийците на генерал Лазаров. Аз ги открих. Прибери пистолета. Хайде. Давай. Давай по-бързо. Бързо. Ще ги изтървем. Стреляй в средата! Lauf vor ihrem Weg! Бързо!
Господин началник, ето му шашката. След мен. Камчар, освободител! Заобиколете къщата. Побързо! Спокойно. Седем. Огни това желязо, бе! Господин началник! Господин началник! Нямам сили. Бягай, спасявай се ти. Не мога повече. Бягай. Айде, Искра. Не мога. Още маничко. Не мога. Спасявай се, Пантер. Не говори глупости. Наистина. Свърши се. Кръв? Нищо. Ще я изчистим. Дръжте ги! След мен, господа! След мен тичайте! Ще изтървем убийците на генерала! През двора. По Климент е чисто. Човека с колелото. Бъди спокоен. Върви с тях. Добре. Бързо! Пусти се. Къде гледаш, бе, момче? Ще ги изтървем. Кого? Убийците на генерала. Аз ще ги ме стигна. Давай, браниче. Посети Климента завих. Карай! По-бързо. Изтървахме ги. Къде отиде? По Климента. Хайде с нас. Мене ме блъсна едно браниче. Аз паднах, но... Ще те направи на решето, мълчи глупак с глупак. Ти не разбираш ли какво става тук, бе? Простак такъв! Дай на мен. Идиот! Господа! През двора. Айде на чая.
На здраве. Де това да беше мастика? Мастиката е вредна. Вредна е за този, който не знае да я пие. Една му с билки раната върже, друга го пръсне с вода студена. Трета го в уста целуне бърже. А той я гледа мила, засмена. Графе, стига с твоята ревност. И аз заслужавам някаква награда. Другари командир. Моля. Ако обичате. Заповядай. Чакай, Андро. Рече. Занеси и платото. Какво е стана? Нищо, случват се такива работи. Искра. Искре. Измокрила си се. Не го искам това палто. Изчистила съм го. Не. Нищо не личи. Невени, пресни невенчета съм набрала. Синко, купи едно букетче за бълчето.
Не ни трябва. Вземи, вземи, синко, то се взима за здраве, за радост, за щастие. Вземи, заповядай. Благодаря. Спалайте. И аз имам момче като тебе на турската граница. Искаш ли ги? Добре. Само, че ще ми ги дадеш до вечера на явката. Раче, къде отиваш? Не се интересувай от неща, които не засягат пряката ти дейност. Здравейте. Не си ли спомняте? Състезанията в ловния парк. Когато ви блъснах. Не. Не си спомням. Vielleicht auf dem Schulfest morgen. Нагъла на Раковска. Чакам. Пак съм аз. Мога ли да постоя малко тук? Питайте директора на театъра. Благодаря. Повярвайте ми, моята настойчивост е продиктувана от най-възвишени намерения. Имам пресантимана, че вие търсите нещо. Или някого. Може би принца? Аз не подхождам за принцеса. Защо? Скритата в горските шубраците минушка понякога е по-разкошна и по-ароматична от благородните ушнейни сестри, от обществените градини. Защо се смеете? Писмовника на господин Дранго, страница 33. И вие ли го четете? Уважаеми господине, вашите думи ме твърде изненадват, защото съзирам в тях ирония и присмех на тъй незавидната ми участ. Аз все още не знам как се казвате. Нора. Прочетох тиговата фиша. Наистина Нора. Нора, непрекъснато мисля за вас. Още първият път, когато ви видях... Извинявайте, бързам. Изпълнявай без възражение заповедите на командира си. На никого не съобщавай адресите на нелегалните си квартири. Поддържай оръжието си в изправност. Носи го винаги със себе си. Избягвай случайните познанства. Не рискувай напразно. Потискай чувствата си. Не проявявай слабост към жени, пари и други. Не се интересувай от неща, които не засягат пряката ти дейност. Шаблона в бойната дейност е равносилен на смърт. Варианта арест е изключен при безизходност, куршум или отрова. Какво ще кажеш? Казах вече. Заваля дъжд. Не исках да се измокря. И се скрих при театъра.
Защо въобще си разговаряла с него? Ами щеше да бъде невъзпитано, ако си тръгна веднага. И ти да беше. Приятно ти е било, нали? Не. А банята? Не ми е написано на челото, че съм нелегална. Но е написано там, където трябва. В полицейското ти досие. Утре е мой ред. Исках да бъда чиста. За такива неща наказанието е едно. Знаеш го. Зная. Имаме си опашка. Мисля, че е той. Кой? Същият. Спокойно. Когато приближи, започваме да се смеем. Хайде. Хайде, рече. Не мога. Добър ден, госпожици. Толкова ли ви е весело? Здравейте, Нора. Какво се е случило? А? Може би ще ми обясните. Вървете си по пътя. Аз не разговарям с вас. Аз, Нора. Къде изчезнахте тогава? Казах ви да си вървите. Стойте! Вземи му пистолета. Аз ли? Ти? А сега бегом. Честито! Бъдете щастливи! За много години. Честито, господин капитан. Петров! Петров, шаферите! Рота! Бирно! Глави, нали? Фу! Господин капитан, чиновете от поверената ви рота ви поздравят с щастливото събитие. Благодаря. Шестър, господин Тан! Пестра, господин капитан! Благодаря. Шестра, господин Тан! Здравейте, юнаци! Благодаря ви за поздравленията. Честито, господин. Позволете. Левтеров! Файтоните! Държи на обещание. Заповядайте. На добър път, господин капитан. Изглеждат ми щастливи. Поне булката да.
Видя ли как се усмихваш? Стори ми се малко смутено от... Нищо не разбираш. Целият ритуал, хората наоколо и тази необикновена рокля. Би ли желала да си на нейно място? Аз ли? Не. Представи си. Венчаят се равиня Божия, искрен за раб Божий. Аз никога няма да се омъжа. Така ти се струва. Какво стана? Обувката ми. Ето. Едно гвоздиче. Сега ще го оправим. Готово? Мерси. Искре, утре аз съм наред. Ако нещо се случи... Не говори глупости. Случва се, ти знаеш. Искам да ти кажа, че те обичам. Още когато те видях за пръв път на гарата. Помниш ли? Съвсем се смутих. Никога не съм си представила, че си такава. Ти ме хвана под ръка и... И тогава слънцето спря да свети, защото друго слънце светеше в душите ни. Говоря ти сериозно. Разбирам, че при нашето положение това е безсмислено. Разбирам, че всичко е срещу нас. Моля те, Андро. Не дей. Защо? Цигарата. Невъзможно е. Пушките им са празни. Проявена храброст в акции срещу шумкарите. Ще стараем, господин полковник! Поздравявам ви с височайшата награда. Ще стараем, господин полковник! Поздравявам ви с високата награда. Ще стараем, господин полковник! Поздравявам ви за верна служба на цар и родина. Ще стараем, господин полковник! Този път се страхува. Катина е там, няма страшно. За доблестната ви борба срещу болшевишките агенти.
Ще стараем се, полковник. Наградените по местата си. Ходом! Марш! Роти! Мирно! Глави на дес! Ну! Господа офицери, полицаи, поздравявам ви с високите отличия, с които Негово Величество благоволи да ви награди. Българския полицай, този войн в синя униформа, знае само един завет – доблестно да служи, да живее и се бори за благото на трон и отечество. Ура, юнаци! Поклон пред паметта на загиналите полицейски чинове. Нека се молим оттам, от вечното им жилище, те да ни напътстват със своя пример и висок дух, да подкрепят десниците на живите в борбата им срещу плутокрацията, болшевизма и вътрешните врагове на царството. Роти! Мирно! Шапки! Долу! На коле! Не! Ето го! Младежа в черния костюм! Стойте! Господа, аз съм син на професор Сикеларов. Ще го обясниш после. Водете го. Полицая! Кратка! Не се дърпай! Господа, имате някаква грешка. Чакайте да се обясним, господа. Ще изпуснем престъпниците. Ще отговаряте. Пантер.
че е безмислено. Бягай, Искре. Спасявай се. Хайде. Върви. Ще те настигна. Herr Leutnant! Момичета! За зелената робка! Ударили се. Какво правиш? Полковник Кирано ще ви оправи. Чак пък релото. Обърни ми ревера. Защо мълча до сега, бе? Петков, провери му документите. Да. Дай си работата. Господин майор, избягалият се е скрил в кооперацията Света София. Завърдете входовете. Пораковска. След мен. Ето го! На балкона! Карай бързо след онази група. Защо гоните момичето? А? Карай, по-бързо! Гадове мръсни. Господине. Стори на страна. Ела. Пантер. Раче. О, графе. И автомат. Измъкнахме се, деца.
Може ли ключовете? И аз се гледай работата. Дай ключовете. Ключовете? Господа, колата не е моя. Толкова по-добре. Раче. Господа! Първото, което направих в моята революционна кариера, бе да вдигна стачка във фабриката на баща си. И сте имали кола? О, Мерцедес. Баща ти знае ли за теб? Отказа се от мене чрез държавен вестник. От 2 години съм незаконно роден. Преследват ни. Раче, стреляй. Давай, графе. Не може повече. Свършиха ми се патроните. Вземи мое. Завивай в първата пряка. Настигат ни! Пантер, какво направи? Катина. Не мога да повярвам. Ела. Измъкнахме се и този път. Какво ти е? Нищо. Малко акробатика. Хвърляш се в огъня. Защо? Не можех повече да гледам как се гаврят с кръвта на другарите ни. Когато те повляках, изтръпнах цялата. Помислих си най-лошото. Черен гологан не се губи. Пантер. Катина. Обичам те. Какво правиш? Пантер, моля те се. Пантер. Моля те, не дай. Любима. Остави ме.
Пантер, опомни се. Прости ми, че постъпвам като мръсник, но това е по-силно от мен. Ти си най-чистия, най-смелия, най-прекрасния. Тогава защо? Не. Не трябва. Мамзель, nous sommes arrivés. Раче, какво ти е? Нищо. Не бой се. Страшното мина. Не ме е страх. Нещо ми прилуша. Ела. Ела да се поразходиш. Главата ми се върти. За пръв път се качвам в кола. Значи това е бойното ти кръщение. Да отидем към реката. Този дъжд ще ни обърка. Ще успеем. Какво има? Децата. Какви деца? Моите. Хайде да се скрием. Леле, какво сте направили? Баба ви ще ни пребие, като си отидем. Костадин, ела тук. Дядо, тя пипа дъжда. Дядо, той пипа. Деца. И пипа, и пипа. Костадине! Арестуваха го на Петровден, 41-а.
После научих, че избягал от затвора. Сега къде е? Казва, че бил при транските партизани. Колко е верно? Обичаш ли го? Той е единственият мъж, който съм имала в живота си. Децата виждаш ли често? Откакто съм нелегална, само веднъж. Бяха пак със свекара. Не ме познаха. Билито през цялото време говореше за някакъв пожар. Щаба знаят ли? Всичко. И са те пуснали? Сама пожелах. Дай малко. Въобразявах се, че едно силно чувство може да заглуши друго. Щастлива си, Катина. Защо? Защото оставя след себе си някого. Те са най-голямото ми нещастие. Дирекцията на полицията има сведения, че извършените в последно време подли убийства са дело на Георги Михайлов Аргиров, 22 годишен, родом от град Ловеч, осъден на смърт за подривна комунистическа дейност. Предполага се, че след бягството си от затвора същият е оглавил група от тъмни елементи, които имат за цел да смущават обществения ред и да уронват престиж на властта пред нашия велик съюзник Райха. Умоляват се всички, които знаят нещо така. Съобщителите ще получат награда от 300 000 лева. Имената им ще бъдат запазени в пълна тайна. Пантер, полюбуй се на изображението си. Симпатично момче, а? Много си стреснат. Стресната, ма я виж какво пише. Същият е оглавил група от... Това си остава за тяхна сметка. Какво ще кажеш, другара командир? Предавам ти поста. Група. След мен. Графе. Аз? Ела тук. Ой. Безумци! Всяка капка кръв пред вас ще бликнат нови хиляди борци. Вече би 12-тият кобен час и ще сразим престъпната ви власт. Елате ви! Елате! Подлеци! Другари, Катина се смее. Браво, Пантер. Ефтино са оценили главата ти фашистите. Смятам, че в акцията срещу прокурора Пантер не трябва да участва. Разбира се. Напротив, единият от изпълнителите ще бъда аз. Чуваш ли си какво говориш? Всеки агент има по една твоя снимка за спомен. След ликвидирането на полицейския полковник, той е заповядал в една нощ да бъдат изпълнени смъртните присъди на 19 политически. С двама от тях аз съм лежал в една килия. Затова никой няма право да ме лиши от тази възможност. Ние не сме отмъстители. Катина, единствено ти можеш да ме разбереш. Не, Пантер, ще стреляме двамата. Сандро. Готов съм. И без това от щаба настояват да минеш в сянка. Загинали братя, днес почиват в незнайни бразди. С комунизма в духа и сърцата ние ще победим. Ако ли падат, парапам-пам, пам-рапам-пам, борци безброй, за нас ще пеят светли песни вековете на комунизма, славните герои. За нас ще пеят светли песни. Ако не се съглася? Тогава ще отида сам. Катина не бива да рискува, разбери го. Помогни ми, моля ти се. А аз? Нашата степ е друга.
все пак ти не ми отговори. Аз мога да рискувам, а Катина не. Така ли? След срещата с децата й, тя е много разстроена. Сама видя. Когато човек е в такова състояние... И ти го прави само заради децата? Да. Съгласна съм. Трябва да променим часа. Ще отидем по-рано. Добре. И никой от групата не бива да знае за това. Как ще им го обясним? Ще ги поставим пред свършен факт. Победителите не съдят. Да вървим. Моля те да ми простиш. За какво? За всичко. Когато дойде денят на всеопрощението, Пантер. Върви към Свети Крал. След 20 минути съм там. Не прави глупости. Това е моя работа, Искра. Не, аз ще ида сама. Само ще проверя дали е вътре. Чакай тук. Mein Fräulein, darf ich Sie an unseren Tisch bitten? Hey, Pa, was war heute kein Glück? Какво ще обича госпожицата? Чакам един човек. Моля, заповядайте. Благодаря. Днес е безмесен ден. Купони само за хляб и мазнина. Заповядайте. Благодаря ви. Той нищо не ти отбива. След час се позволим среща се. В името на народа. Назад! Спокойно, господа. Никой да не мърда. Не стреляй! Бягай. Mensch, gib ab! Walter! Geh dir abriegeln, schnell hin! Hörst du?
Изтеглете на страна. Слязал съм и на място. Стефанов съобщи на началника. Бързо. Слушай. По решение на щаба, групата преустановява всякаква дейност. Графа и Рачето знаят, ти трябва да предупредиш Андро. И какво ще правим? Прехвърлят ви в Балкан. А ти? Аз оставам. Трябва да изкупя вината си. Каква вина? За това, че в последния момент съм подменила изпълнителите. Че съм оставила акцията без охрана. Че съм допуснала гибелта на Искра. За всичко съм виновен аз. Никъде няма да отида. Готов съм да понеса и най-тежкото наказание. Вярвам ти, но решението вече е взето. Защо си поел отговорността върху себе си? Така е по-добре, Пантер. Мене заради децата най-много да ме изолират. А партизаните имат нужда от хора като тебе. Ти си ме съжалила. Ти също. Аз те обичам, Катина. Ако наистина ме обичаше, нямаше да го направиш. И ония гад ще продължава да живее. Аз повече от тебе искам той да получи възмездието си. За съжаление, ние сме само войници, които изпълняват заповеди. Тъкмо това ти не можа да разбереш. Може би си права. Повярвай ми. Не предполагах, че... Погрижи се за Андро. Явката същата, 12:30. Ще дойдеш ли? Не знае. Довиждане, Катина. С Богом, Пантер. Искаш ли хляб? Сторете път.
Някакъв резултат? Никакъв. Господин прокурор, извинете ме, аз също съм патриот. Но това, което правите, дава обратни резултати. Децата гледат. Не се бъркайте в работи, които не разбирате. Костадине, хайде. Вече трети ден я държим тук. Подобно лице не се е появявало. До вечера приберете трупа. Заровете го без много шум. Разбрано. Заловете го! Дайте го! Как ще него? Веднага, бързо, бързо, бързо! Стой! Къде са очите, бе? Слизайте веднага. Скачайте по-бързо. Слизайте и ви. Какво се е случило? Гони ме полиция. Скачайте по-бързо, по-бързо, господа. Дай. Това е спирачката, това е за движение. Знам, колеги сме. Кажи, че съм те принудил. Лесна работа. Графе? Много спиш? Не можах да мигна цяла нощ. Защо? Мислех си. За тебе.
За отряда. Аз едва се събудих. И те сънувах. Интересно ли беше? Ами, някакъв път. Отгоре много високо спуснати червени завеси. Аз вървя, разгръщам завесите и те викам. Когато ме видя, ти се затича към мен, но не можа да ме достигнеш. Защо? И защото се събудих. Раче. Какво правиш? Моля ти се, не дей. Пантер и Андро могат всеки момент да дойдат. Няма, не бой се. О, графе, почакай. Раченце, сигурно ще ни спратят на различни места. Кой знае кога пак ще се видим. Миленко, толкова се страхувам, че могат да ни разделят. Нас никой не може да ни раздели. Никой. Здравейте. Здравей, Пантер. Здрасти. Къде е Андро? Андро няма да дойде. Защо? В сряда се опитвал да ликвидира прокурора. Убили са го в един трамвай. Какви мъже сте вие? Оставили сте го сам. Аз ще ликвидирам. Той е гад. Назад! Поставяй се! Оставете ми. Вие сърце нямате ли? Не така ли съм ти мисля? Не плачи, малко. Излагаш ме пред другарите. Не ни пуснаха да дойдем. Предай на другарите, че Данаил не е виновен. Добре, татко, добре. Не може. Много си пораснала, моето момиче.
се видя на къде отива. Ами пазете, малки. Кирил. Не думай така. Той ще ви гледа, мали. Разкъсали са кордона. Разпръснете тълпата. Свиждане се дава след произнасяне на присъдите. Разбрано. Благодаря. Господин прокурор, заседанието е в 9-та зала. В името на народа сте осъден на смърт. Минете напред. Раче, какво ти е? Чантата ми. Ела. Загубих си чантата. Прекърни ме. Няма ми чантата. Прав е! По левия коридор. Ще ви настигна.
се ми е рачето.